Днес няма да гледате бизнесът на известните. Днес ще отговарям на предположенията на Кристина за мен. Здравейте, аз съм Николета. Добре, след като тя е Николета, аз коя съм? В смисъл... Здравейте на всички и добре дошли в канала на Николета. Днес аз ще предполагам неща за нея, а пък тя ще отговаря. Да започнем с номер едно. Добре, мисля, че вече ви стана ясно за какво става въпрос. Предполагам, или сте гледали видеото на Криси, или първо гледате моето видео. Но след като аз приключа, Криси е качила видео в нейния канал, в което аз предполагам 20 факта за нея. Така че след като изгледате това видео, не забравяйте да отидете в нейния канал и да изгледате моите предположения. Ще ви оставя линк от долу в описанието. Сега започвам с предположение номер едно, но преди да започна, искам да ви кажа, че всъщност аз съм болна. Възможно е да кихам, да подсмърчам и всякакви други неща, да не ми прави впечатление. Между другото, моите очи са супер чувствителни от светлина, особено когато съм болна. Нещата са ужасни. Даже не знам защо си го причиних да си сложа и спирала. Сега си пускам първото предположение и да се забавляваме заедно, защото аз нямам търпение наистина да видя какво е предположила Криси за мен. Лаптопа е пред мен и започваме. Първото ми предположение за Николета е, че тя е била отличничка в училище. Това си е лъжа. Никога не съм била отличничка. Никога не съм била отличничка. Първи, втори, трети, четвърти, пети клас. Да, тогава си имах шестици и петици, но тогава мисля, че всички имаме шестици и петици. Оттам нататък нещата излязоха извън контрол. Не, че се хваля с това, знам, че не е правилно, но просто наистина бях така доста... бурна тинейджърка, ако мога да го кажа, и не ми се учеше особено, но нещата в университета се поправиха. Там бях много добра, много изрядна, не пропусках почти упражнения и лекции. Абе, мисля, че в университета си бях така много добра студентка. Та да, това си е, оп, истинска лъжа. Не съм била отличничка никога. Предположение номер 2 е, че Николета я е страх да личи със самолет. Ами да, тук позна, това е истина. Ако си ми гледала видеята и ако вие също сте ми гледали видеята, аз съм ви споделяла, че сме преживяли с Никола една отвратителна турбуленция, като пътувахме за Тенерифе. Беше наистина отвратително. Помня го още всеки един момент. 2 часа бяхме в турбуленция. Общо взето излитането беше много страшно и почти 2 часа се застояхме ето във въздуха по този начин, като самолета не можеше да набере скорост, не можеше да се приземи, защото излитахме от остров Тенерифе. Абе, беше си отвратително. Всички почнаха да пищят, да викат. От тогава почти вече 3 години не съм се качвала на самолет и да, това си една истина, страх ме от самолет и силно се надявам този страх да изчезне и да се престраша, защото пък много обичам да пътувам. Третата ми предположение е, че въпреки, че Николета е била отличничка в училище, тя е била много палаво дете, бягала от час, крила си е бележника от родителите си, лъгала е и така нататък. Тук си е една истина. Бягах от училище, криех си бележника, криех си тетрадките. Между другото, баща ми изключително стриктен беше тогава. Проверяваше ме всяка вечер как ми изглеждат тетрадките, дали са прилежни, дали пиша правилно, дали съм си научила урока. Късал ми е страници цели от тетрадките, за да препиша отново и те да изглеждат добре, защото аз много обичах да зачерквам. Да, беше един отвратителен период, в който баща ми всяка вечер, като се прибереше, Николета, дай да видим днес какво се научила. Беше ужасно, наистина. Но за сметка на това искам да кажа, че сестра ми е пълна отличничка от първи клас до сега. Тя е 9-ти клас и никой до момента не е настоявал, така че не мисля, че това зависи от родителите, просто си е до детето, до характера и така. Четвъртото ми предположение за Николета е, че поне веднъж в живота ѝ се е случвало да няма чисти чорапи и да ѝ се наложи да си изкара мръсни такива от коша за пране и да си ги обуе. Не, мога да изляза без чорапи и да спра до някой магазин да си купя чорапи, но няма да си обуя мръсни чорапи. Или най-любимото и най-омразното за Николай, да вземат негови чорапи от шкафа и да си ги обуя, след това той да си ги търси, но не, с мръсни чорапи не излизам. Това си е лъжа, сори. Николета иска да има поне още 2 деца, като със сигурност едното иска да бъде момченце. Между другото, винаги съм си мечтала за 3 деца, така че да, това е истина. Искам да имам 3 деца. Не знам обаче дали ще успея да се справят. Но каквото Господ даде, аз не мога да предричам какво ще се случи. Аз искам да имам 3, 4, 5 деца. Не знам как ще се справя, но каквото се случи във времето.
Както казахме, Николета е била палаво дете и имала бунтарски период според мен, така че аз мисля, че тя поне веднъж в живота си е боядисвала косата в шантав цвят. Син, зелен, розов. Това също е истина. Между другото, аз съм предположила нещо подобно за Криси, така че не забравяйте да гледате нейното видео, да видим какво е отговорила. Когато снимам аз това видео, не съм виждала нейните отговори и ще го качим двете по едно и също време, така че ще го гледам заедно с вас и ще ми бъде много интересно какви са нейните отговори. Да, бях бунтар, бях си такава като бях малка, боядисвах си косата, истина е, боядисвала съм се в розово, няма да ви покажа снимки, защото най-вероятно нямам, вече и съм ги изгубила във времето или са по някакви дискове в Елхово, боядисвала съм се в розово, правих се тайно на кичури, абе какви ли не глупости съм си правила с външния вид, дори тук си имам белег от това бунтарско време, в което си направих най-грозната татуировка Only God Can Judge Me, които винаги ме питате какво пише на татуировката си, мисля, че се забелязва далеч какво пише и да, тук това си е истина. Предположение номер 7 е, че Николета има хиалурон в устните. Тук не знам, тук съм 50 на 50, по-скоро е лъжа, защото не съм си слагала хиалурон в устните от повече вече от година и половина. Предполагам, че се е разградила, тъй като моите устни не задържат нищо, слагала съм си мисля, че 2 или 3 пъти. Първоначалният ефект, който имам е не повече от месец и след това устните ми се връщат в изходна позиция, така че по-скоро това е лъжа. Отиваме към следващото предположение. Не знам дали забелязвате вече колко зле изглеждам, но да не ми прави впечатление. Предположение номер 8 е не толкова за Николета, колкото за тяхното семейство като цяло. Аз предполагам, че Николай е спестовникът в семейството, а пък Николета е прахосничката. Поне в нашето семейство е така. Ами да, не е лъжа. Истина е, Николай е спестовника, а аз съм наистина прахосника. Макар, че аз винаги имам спестени пари, докато той никога няма спестени пари и винаги разчита на мен, когато отидем някъде. В моята карта винаги има пари, винаги има достатъчно пари, за да платим нещо, което сме решили да купим. А той в повечето случаи няма пари в него си, но пък той не пръска пари за глупости, докато аз съм истински прахосник, докато видям нещо и гледам да го изхарча. Което не е правилно, но факт, мисля, че поне 90% от жените са такива, така че това си е истина. Николета никога в живота си не е изневерявала. Истина е, никога не съм изневерявала на Николай през живота си, абсолютно никога, но преди във времето, когато бях бунтар, тинейджер, може би съм, така че и то... Нищо сериозно, може би една целувка или излизане просто с друго момче, но на Николай никога не съм изневерявала, така че това е истина. Аз смятам Николай за истинска любов, за истинска връзка, за истински отношения и взимам само това под внимание, така че никога не съм изневерявала на голямата ми любов и това си е истина. Също така мисля, че Николета е домошар човек по душа, не обича толкова да излиза и да се среща с супер много нови хора и да комуникира, ами по-скоро предпочита да си стои вкъщи. Не. Това е лъжа. Аз обожавам да излизам, обожавам да се срещам с нови хора. Може би и заради това създадох YouTube канала, защото това ми беше някакъв вид социален контакт, тъй като аз съм ви казала, че преди живее в София, там не се спирах буквално, имам хиляди познати и още като отида там има на кой да се обадя, има при кой да остана на гости. Няма град, мисля, че в България, от по-големите градове, разбира се, в който да нямам приятели, на които да звънна, ако съм там, да излезем, да пием кафе, да седем, да обядваме, да вечеряме и да ме поканят на гости в тях. Просто съм супер социална, така че това е лъжа. Не обичам, обичам да си стоя вкъщи, да, но като цяло съм много социален човек и когато стане време за излизане, обичам да сме в големи компании, да се забавляваме. За съжаление това не ми се е случвало от много време, но както ви споменах в едно от предните видеа, от тук нататък си поставям за цел да се срещаме с повече хора, да си ходим на гости като преди и се надявам нещата по-бързо да отшумят. Сега продължавам към следващото предположение, защото аз наистина нямам търпение. По това, което съм виждала в видеята на Николета, аз мисля, че тя е много подредена като човек. Нещо, което аз не съм. Ами, добре, смятам това за истина. Да, подредена съм по принцип, като човек във всяко едно отношение, дори в
примерно в инстаграмът ми, предпочитам нещата ми да са подредени, да изглеждат добре, да са направени по график. Вкъщи също обичам да подреждам, но тук има едно голямо но. Последно време целият този ентусиазъм изчезна, защото в момента, в който оправя вкъщи, Йоана решава, че трябва да пръсне солети, пръчки, да си скара всичките вешири, да стъпи върху тях, пода да се забойдиса. И на мене вече ми е писнало, защото прахосмукачката стои ето тук, зад дивана, откато сме я купили. И почти на ден я пускам по 4-5 пъти, без да преувеличавам. Работа ми е тук отдясно и него също го пускам и на мене вече ми омръзна. И даже тук няколко пъти ми се случва да ставам сутрин и да оправям тогава хола, да оправям тогава мивката с чините. Нещо, което до момента не ми се беше случвало. И дори Николай, когато видя, че не съм оправила вечер преди да си легнем, не съм измила чините, не може да повярва, и като дори в спалнята ми се смее, какво става бе човек. Ми просто вече ми писна да оправям и след няма и 2 секунди всичко да се връща в обратна позиция. Така че истина, но с вече голямо изключение. На Николета и е много късфитила, лесно пали, но пък за сметка на това бързо и минава. Това също е истина. Абе, Криси, той ще се окаже, че ти супер много ме познаваш. Аз такива предположения направих за теб, по-скоро по-иронични, по-смешни, да се забавляваме. Но пък да, по принцип, какво да кажа, лесно паля, но зависи от кой. Ако някой много директно ме засегне и то по просташки начин, по-скоро не бих се запалила, докато ако е нещо по-сериозно, по-дип, по-дълбоко, дори да е непознат, бих се запалила, би ми станало кофти, по-скоро не бих направила скандал, докато някой друг не го провокира, но да, като цяло къс ме фитила и бързо ми минава. С Николай много често се караме за глупости, провокирани от мен, защото аз се изнервям много бързо, но в общи линии за няма и 2-3 минути след самия скандал ми минава, както и на него, така че тук пак си в десетката, това си е истина и преминавам към следващия въпрос. Николета предпочита да си хапне бургер или пица, нещо така за душата, отколкото една проста обикновена салата. Напротив, тук грешиш много, това си е лъжа. Много обичам да хапвам салати, дори в момента е 2 часа и нямам търпение да приключа видеото и да ходя да хапна. Не обичам сандвичи, не обичам пици, не съм човек, който обича такава храна. От дете съм такава, между другото и сестра ми също е такава. Преди първо, като сме пътували, спираме на Макдоналд, защото тя е малка, едно време спомняте си ония жълтия човек, тя да се снима, но никога не обичаше да яде Макдоналдс, както и аз. И в повечето случаи спирахме на Хепи да хапваме, първо, като пътуваме за море, за София, наляво, надясно. И това си е лъжа, предпочитам, колкото и да ви е странно да хапна една хубава, вкусена добре салата с хубав дресинг, примерно с риба тон. Даже сега след малко ще си я направя. Николета не пие алкохол. Лъжа. Обожавам да пия вино. Много бяло вино обожавам. Даже сега ме подсети до вечера си направя едно греено червено вино за тази настинка, да може по-бързо да ми минава. Така че това е за алкохола. Лъжа, обичам да пия, но както казах, женски алкохол, дамски алкохол, лекичко, не обичам твърд алкохол, мразя уискита, водки, раки, всякакви такива тежки алкохоли. И да, това е за това предположение. Минаваме към следващата. На Николета никога не са я разбивали сърцето. Ами, това е лъжа. Аз много пъти съм ви казала, че съм много емоционална, много чувствителна, така че да, като тинейджерка, като ученичка, са ми разбивали сърцето, разбира се. Според мен няма човек, на който да не му се е случило, да не е преживял така голямата любов и раздяла. И да, случвало ми се, не ме срам от това. Разбира се, че се е случвало. На кой не му се е случвало? Следващото ми предположение е, че Николета е много бесен шофьор, свири, ръкомаха, вика. Не съм такава, това също е лъжа. Добре, айде, това е 50 на 50, ако може така да кажем. Истина, лъжа.
не съм чак толкова бясна, но понякога, когато шофирам и примерно обстановката е по-напечена и казвам, сега какво правиш тук, защо ми стичеш пътя, ти не можеш да спазваш, защо не спазваш дистанция, примерно, то що е спрямо неправилно, пречи ми, да, общо взето, не натискам клаксона без причина, не псувам, разбира се, и не се карам с хората без причина, но като цяло си ги обсъждам на пътя и това никога е много дразни. Като обсъждам хората по пътя как шофират, но да кажем, че е лъжа, защото наистина не съм крайно бесен шофьор. Николета много обича цветя, но за съжаление тя трудно успява да ги опази живи и те, за съжаление, те често умират при нея. Това важи с пълна сила за мен. Много обичам цветя, но никога не успявам да ги опазя. Да, това е истина. На 1000% това е истина. Аз много обичам цветя, много харесвам домове с много цветя, с градини, но просто самата аз не мога да се грижа за тях. Вкъщи преди имахме две подобни на палми, не знам как точно им беше модела, но изключително красиви цветя. Мисля, че когато почнах да снимам видеа, те вече липсваха, стояха от двете страна на секцията. Поливах си ги, но често ми се е случвало да забравя да ги поливам. Като цяло, те си бяха доста издържливи, но съм се опитвала да гледам всякакви други цветя на тераста, особено като бях бременна с Йоанка, много исках да си гледам цветя по терастата, и като си стоях повече време вкъщи, работех от вкъщи тогава. И да, така и не ми се получиха тези неща. Помням си, даже един път бях засяла костилка от авокадо и то тръгна да вече да покълва, беше пораснало ето толкова и отидох да раждам и бях казала на Николай, моля те, поливай ме го. Прибирам се след една седмица и буквално всичко беше изсъхнало, тъй като на нашата тераса е много горещо през лятото, така че това е истина, Криси. Съпричастна съм с твоите разбирания и с твоите болки. Аз също обичам цветя, но не мога да се грижа за тях. Николета се е сбивала като малка, или пък може да не е била толкова малка. Като цяло, Николета поне веднъж в живота си се е сбивала. Това също е 100% истина. Между другото, аз не съм ви споделяла, мисля, че на момента, но съм тренирала борба като малка. Колко малка, 8-9 клас, тренирах доста усилено борба. Ходила съм и по състезания, колкото и да ви е странно, да, тренирах, защото баща ми е биш борец и така искаше да ме направи една истинска мъжка рана, защото виждаше потенциал в мен, тъй като аз наистина си бях мъжка рана като малка. Да, сбивала съм се много пъти, дори тук пак потвърждавам моето буйно тинейджерство и детство. Имах обици почти по цялото ухо до ето тук горе и на хрущяла. Въобще не ме беше страх и на пъпа имах обица. Ужас! Такива глупости съм правила за себе си, че не знам Илона как ще се справим с нея, но не го е наследила от мен. За разлика от това Николай е бил много кротък. Та да, сбих се веднъж с едно момиче, с която ходихме да тренираме заедно на борба, но тя беше доста по-корава от мене. Буквално тя си беше истинска буркиня, доста повече тренираше от мен, но решихме, че ще се бием. Такъв юмрук ми изтряска в окото. Буквално тук е тая обица фръкна и от тогава не съм я слагала повече, но и аз не се давах. Така че не веднъж съм се сбивала, това не е добър пример, не взимайте пример, бъдете послушни, бъдете добри. С болнищо не се решава, но факт, че при мен се е случвало. Така че, Криси, това си е, за голямо съжаление, истина. Деца, не взимайте пример от това. Колкото и да се опитва, Николета редовно закъснява. Абсолютно да! Абсолютно да! Вижте само какъв новозагорски лаф измислих. Това е наистина истина. Наистина истина. Какво ми става? Просто не знам. Нещо се поразвълнувах, но да, това е отново 100% истина. Закъснявам, откато съм майка. Това нещо ми се случва ежедневно, за всяко едно нещо. Преди не закъснявах толкова много. Позволявах си да закъснявам само когато примерно Николай ме е чакал, но мраза да закъснявам. Това съм казала и друг път. Всеки го казва, че човек мрази да закъснява, но факт, че при мен се случва, когато съм с Йоан. Когато Йоан я няма, дори в едно видео, предното мисля, че ви споделих, че всичко се подрежда така, както искам, по план. Защото нямам ангажимент към две деца, защото аз смятам и Николай за дете, тъй като и към него сутрин имам ангажимент поне да му направя закуска. Сега обяснение, истина, истина, истина. Закъснявам и това е факт.
И последното ми предположение за Николета е, че тя има повече приятели мъже, отколкото жени. Да, това е отново истина. Аз имам повече приятели мъже, още по-скоро момчета. Не мога да ги нарека мъже, тъй като повечето от тях дори не са женени, дори нямат деца. От дете съм такава, винаги съм дружала повече с момчетата. Всички момчета ми бяха приятели. Защитавахме се едни други, като сме ходили да се бием. Чудо, чудо. След това отново в студентските ми години имала съм и много приятелки, много познати, но момчетата, които ми бяха приятели тогава и до ден днешен са ми приятели. Дори когато се запознах с Николай, на него му беше супер странно, защо имам толкова много приятели момчета. Буквално ние излизахме 2-3 момичета с 10 момчета. И сме си били истински приятели, до ден днешен си се уважаваме, не сме чак толкова близки, защото всеки е поел неговата посока, но видим ли се, прибираме ли се в родния си град, се събираме и до ден днешен. Просто с момчетата се разбирам повече, тъй като при момчетата няма интриги, няма завист, няма ма ти с каква рокля ще си, ма ти с къв чорпогашник ще си, ама ти си по-хубава коса от мен, ама ти си много напълняла, ти не си, при момчетата тези неща ги няма. И винаги съм се разбирала повече с тях, тъй като аз много мразя тези женски интриги, които ги има навсякъде. Навсякъде всички, без да се обиждаме, все пак и аз съм жена, но при жените, ако има това, тази завист вътрешната, да се нацакаме, да се съревноваваме коя какво прави и да, общо взето стига обяснение, мисля, че ви стана ясно за какво става въпрос. Ами това бяха моите отговори на предположенията на Криси. Надявам се да ви е харесало това, което измислихме с нея. Опитахме се да направим нещо, което поне до момента в YouTube, поне според нас, разбира се, не се е правило. Няма как да открием топлата вода. В момента в YouTube блика от нови канали, за което няма абсолютно нищо лошо. Аз ми много, много хубаво ми е да гледам, когато имам време, нови канали и да се запознавам с различни хора, дори чрез видеята им. Имаме идеи за други съвместни видеа с нея, тъй като мога да кажа, че долу-горе двете, макар че не се познаваме толкова добре, сме на един вайб, на едно мислене. И това е, не забравяйте да отидете в нейния канал да изгледате видеото, защото моите предположения са коренно различни от това, което тя каза за мен и което тя предполагаше за мен. Моите предположения са много комични и много така инспирирани от въображението ми. Надявам се и видеото, което ще се качи тя, да ви хареса. Благодаря ви, че изгледахте видеото, надявам се да сте се забавлявали. Мисля, че прекалено много говоря, но съм такава сладкодумна. Оставям ви, целувам ви, всъщност не ви целувам, защото съм болна, да не ви разболея. Съжалявам, че в това видео съм изглеждам по този начин. Ако нещо ви е странно, то е защото просто съм с много тегава хрема. И това е. Абонирайте се за канала, абонирайте се за канала за Криси, изгледайте нейното видео, ако не сте, оставете ни коментар и това е.